исторически момент за Локомотив Пловдив. Може би най-щастливият човек от щаба на смърховете тук до нас, Александър Томаш. Господин Томаш, поздравление за победата, поздравление за трите точки, а и за този наистина исторически момент, в който записват името в историята на Локомотив. Как видяхте този двой вие? Благодаря ви първо. Труден матч. Първо психологическа гледна точка. Да подготвим футболистите за този матч. Бях убеден какво ще предостави Славия. Нещо коренно различно от това, което бяха в първите матчове. Но ние изпуснахме едно полувреме. Това показва, че имаме много неща, върху които трябва да работим. И не сме това, което вие, журналистите, феновете фаворизират. Имаме много, много неща, през които трябва да преминем, за да се превърнем в това, което тези фенове заслужават, клуба като ДНК, но искам да поздравя футболистите си, искам да поздравя феновете. Тази победа е за тях. Трудна победа, извоювана с характер, с сърце от футболистите и с индивидуална класа. Със сигурност менталитета на победител може би вече до някъде изграден във вашия отбор, тъй като дори в такива мачове, които играта не върви до на степен, на която на вас ви се иска, успявате да вземете три точки. Много трябва да работим за този менталитет, така че аз не съм убеден, че е изграден. Да, има някакви наченки, но в крайна сметка съм щастлив от победата. Друг е начинът, че искам да се извоя по друг начин, но пак казвам, това показва, че имаме още върху какво много да работим. Всички наблягат на победите, които постига Локомотив, но пък в последните три двобоя вашия отбор е с суха мрежа. Това доколко влияе на победата? Победата е хубаво нещо. Въпросът е как е постигната. Аз много пъти съм казал и за мен резултата не е фактор. Работата е фактор. Тя е следствие. Но знам, че е трудно. Знам, че преминаваш през перипетии. Но съм доволен от това, което виждам. Не е през първото по време, естествено. И в този ред на мисли, предстоят ли мачовете наистина за Локомотив Пловдив този полусезон, хайде да кажем, срещу Лудогорец? Точно това искам да избегнем. Вижте, ние сме отбор, който те първа се изгражда. Имаме още много неща, през които трябва да минем. Да, ще играем с всеки един, ще играем за победа и накрая ще видим къде сме. Но не искам да натоварвам футболистите с очаквания. Това е моята задача и пред ръководството, и пред феновете, да кажа, че ние ще даваме максимум от всеки матч и ще видим какво ще се случи накрая. Ще видим ли този атакуващ Локомотив и в Разград на терена на шампиона? Сега каквото и да кажа, ще го експонирате после, така че тази вечер или утре, най-късно сутринта, аз и щаба ще вземем решение по какъв начин, но аз съм човек, който не бяга от това, което вярва. Ако е последния матч и ни трябва задължително точка, ще наредя целият отбор пред вратата, за да станем шампиони. Но това, което е в момента, което изпитват феновите, ръководството, е начинът на игра, това не води до тук, а не на всяка цена резултата. И финално, колко горд ви прави факта, че името ви вече е написано в историята на Локомотив с тези 9 поредни победи в един сезон? Това не е само за мене, да. Радвам се, но тук влиза целият щаб, като започнем от доктори, масажисти, физиотерапевти, психоложката, моя цяла екип, който работи. Тази награда е за всички нас, не е само за мене. Искам да ги благодаря тук. Благодаря, пожелавам успех!